Ами, значи от около 5 минути мислим и имали сме адски много смешни случки, но просто така, когато ни питате, не може да се сетим. Иначе, единственото нещо, което измислихме, беше когато спахме в Деница единия път. Бяхме аз, Лили, Али, Деница, Писо, Кайо и Коко. Да. И Ути и Кая, т.е. Писо и Кайо, решиха да готвят и подготвяне, разбирайте, да мятат всякакви предмети в мивката. Чорапи и да изливат кола като соев сос. Бъркаха всичко с обувалка. Да, аз си мислях, че черпак. Дъвки, фасове и имаше... Абсолютно всичко. Имаше обица. Да, имаше обица. Имаше кофичка от кисело мляко, която не знам откъде се взе там. В буклука ли бъркаха да вземат, не помня. Сигурно. Както и да е. Да, става прекалено дълго видеото. Всъщност, има още доста случки и може да ги разкажем в някое друго видео.